публикации във Facebook се твърди, че новите евромонети са с много лошо качество, защото ръждясват. Означава ли това, че са произведени неправилно? Днес повечето съвременни монети не са направени от масивен метал, а имат стоманена сърцевина с тънко покритие от мед, което е практика в много държави. Ако това покритие се износи или надраска, влагата и въздухът достигат до стоманата и се появява ръжда. Това е напълно естествен химичен процес, наречен окисляване, а не дефект. Европейската централна банка обяснява, че нискостойностите монети специално се изработват от подобни метали, а Кралският монетен двор на Великобритания също посочва, че монети с стоманена вътрешност могат да ръждясат при контакт с вода. По темата се допитахме и до доктор Надежда Ангелова, преподавател във факултета по химия и фармация на Софийския университет. По думите й, корозия по новите евромонети не може да се получи само от влага и дъжд, а изисква и наличие на киселинно въздействие. Самата Фейсбук новина не присъстват лабораторни анализи, официални становища или сравнения при еднакви условия. Не е ясно как са били съхранявани монетите на снимките и дали ръждата по тях не е получена при допир с други ръждиви метални предмети.